Със сигурност загуба за много нерви, с много яд реагирате. Защо се стигна до нея при плюс 10 в средата на последната част? Еми, според мен, като поверахме с 10, си помислихме, че те се откажат. А те точно тогава се мотивираха, както ние се бяха мотивирали на повремето. Излезнахме и третата част, ги бихме с голяма разлика. На повремето ми водеха с 8, а третата част върши 4 за нас. И те точно тогава се мотивираха, ние се отпуснахме, според мен. Ние не можахме да вкараме кош сигурно 6 минути. Три точки в последните 5 минути. Само липса на концентрация и отпускане. Еми, според мен на това се дължи Станимир, който за мен е един от най-добрите български гардове в момента, е изпусна два фала, което, нали, за мен не е това проблема, защото дори да ги беше вкарал, пак ще да е 4 точки, не 6. Но не знам, липса на концентрация точно. Опита, как го виждаш? Доколко повлия? Еми, опита. Има го и опита. Те са по-опитни играчи, играят по-силно първенство от нашото. Сега показаха си класата накрая, докато ние не успяхме. Как виждаш шансовете за четвъртфиналите? Битката предстои, имате още две домакинства. Имаме две домакинства, едно ако вземем, 100% сме в шесте, ако вземем двете, вече зависи много и от другото матче. Много е завързана лигата, така че мисля, че се класираме за четвъртфинал, но не знам на коя позиция. Атмосферата на зала Универсиада повлия ли при тази загуба? Абсолютно, ако бехме в нашата зала, аз гарантирах, че техме ги бием, може би над там, мисля, че педнахме 14, ако бехме в Ботарат, мисля, че техме ги бием над 14. Много ни липсваха феновете, имаше един автобус, но друго е пълна зала, 1000 човека, друго е тук 60-70. Попитахме и Ац Тодоров, доколко гледате на Балканската лига. Сериозно, със сигурност не излизате да падате, но пък в Националната баскетболна лига имате наистина сериозни задачи. Еми, всеки матч излизаме за попера, щом сме с Фанарой на хората, ще го играем. Сега, други ден имаме много важен матч Левски, но все пак и Левски играят в момента в Куманово. Те пак са гости, имат по-тежка програма от нас. Надявам се в събота да може да ги победим, което е по-важно от този матч в момента. С лигата за момента мисля зне. Еми да, за момента трети сме, имаме шанс домакинство пред Левски, да останем трети или втори. Там се бориме най-вече.